Колко години живеете тук? Дълго ли? Дълго. Колко има бивши? 59-та. 29-та ли? Да. 30 години общо. 30 години. Значи, аз не съм се тук да се питам колко години е тук. А в нелегалност тук живели ли сте? А? В нелегалност? Не. Аз пак нелегално живея. Аз ще се обатам тук на българи. Да. Знаят двама-трима, нали? Другото общество от България хора не минават и да това от Америка не ме интересува. Значи, дълдарим, знам го от миналото. Още от 27 година го знам. Тогава съм знам. Да го речем, на свързано пътешествие. Тогава се ожених. В чужината много са судни. На жена ми, татко и не беше много сиромах. То тя разполага с кесията му и направим някои разходки тук. Да. Аз се очудвам, вие сте на 93-4 години, много сте запазен, много сте държелив. На какво се дължи това? Аз съм го чувствал, още си има някоя разлика. Между 10-15 години сега. А то при страните, до момент, като някак го усетиш. Много ме го усетиш. Аз много не съм го усетил, но време му е, за да го усета по календара. Какъв живот сте? Така имам пред личния ви живот. Сте пиела сте никой? Ни пушене, ни пиене, ни цигари, ни абсолютно нищо. И жена не на никакви работи. После и тя у нашето дело. Добре, за нея знае. Тя във Венския Буш театър, Венския театър на Виена, уби Тодор Паница, който 1907 година застреля в България прочутите Иван Гарвов и Борис Сарафов. И след толкова години запознавам се аз с нея, а тя е близкия дом на много богати родители. Учила беше на година, т.е. малко започна, висша търговия ще година. И после с нея наредихме, като запознах се с мене, да я довърши висшата търговия. Отида в Виена, в градския театър на Виена, като се дава представление, там присъства и този Паница. Тодор ли беше ручки? Тодор. А тя пък приятелка се оказва от принство с жена му. И така заедно отиват в операта и в повечето на опера му тъгли кошима за оплачене, кой уби знаменитите македонски бойци Борис Сарафов и Иван Гарвов. Там от театър. Лежахше сме си затвор, понеже ставаше малко от набръци. А всички използваха това положение да не се разбере повече дуба си и с присъдата е не да се помоли се за незабравями, да се изгони от Австрия. Наказанието е думата изгони. Да се тихе, понеже ако се разбереха бъбъч, македонците въобще България ще първа вината, че всичката, гледайки им човек така, например, вместо болница да я държи, нали, затворен, нали, болни в затвор, да си отиде. И след час без се пуснаха. И се даде при мен. И се оженихме. Измъчваше ли се от това, че е убила Тодор Паница? Измъчваше ли се от това, че е убила човек? Да се... Да. Ами аз съм на това се измъчи. Не вие, тя. Тя? Да. За предател, ако и друг би убила. Тя беше мъж. И едно момиче на много богат родители. Абсолютно бедна. Тя се го казваше.
Отива тук, отива там, беше идеално наклонен човек. Нека в България намериха кръг, който да ми допадне духовно. Бре при тия, бре при уния, бре при разни софисти, това всеки други са. Тук, като дойдох, казах, къде ти било моето место? Вие след 1934 година и особено след войната живеехте в него. Ако да бе в България в едно време, пак ще бе пълно в България. И не знаеше квартирата. В София като студент. Сменява се квартирите. Разбира се. Никой не знае, ако има много нещо. Не пазари си, видно отколкото има. Пазарно некъде скрито е. Ако има оръжие, то ще е оръжие за запаша в Македония. И то е скрито. Ти си ме кажеш, ще ми работа, па са скрити. При студентите, през времето време се явяват. Двамата я подозирах на случай. Шаркам нещо по други работи, но мълчат си. Нали? Така ще ходиш и свободен. Ама от 1934 до сега вече близо 10 години се в нелегалност. Кажа ви, че така е. Страх изпитвали ли сте някой път? Страхували ли сте се някой път? Не ми се случва. От нещо се страхувам. Да речем, до мене се доблиза смърт или до никой път се каже, случайно съм взел да пропадна. И тогава се опасва човек с нали. А гледа се висне надолу. Такъв страх смъртен, както разбира вашия въпрос, не ме е яхнал ни. Не е имало случай. Опасение друго е. Вижте, страх, аз виждам като страх да го сещам. Но опасения, то може да е най-спокойно разсъждавайки да има. Да речем, сега съм в това положение, но ако бих бил в това положението си, то би било живеене с големо опасение, че всеки момент може от никъде да чрахне нещо, нали? Той си живеене с опасение. С опасение на много места и много пъти по-дълги скорими, месец, 2, 3, 5, но бил съм на щех. Аз или другари, нали? Знаем. Но да ме е страх и да живея със страх, искрено казвам, не бих живел. Съм такъв страх си има, като вие, слънах мисълта. Не ми трябва да живея. Защото е напълно свършен се. Живота е, както една песничка пеехме. Животът това е мигновение. Човек на призрака е роб, би се оказах. Той мами се с надежди сладки. От люлката до сами гроб.